Веднъж добре дошли на всички в комплекс Ултрамарин. Вдъхновени от древните вълшебства на Медея и водени от желанието да се изгради един съвременен храм на младостта и красотата, преди 6 години се ражда идеята за създаване на медико-козметичен център Медея. Основната цел на екипа е той да израсне над обикновеното козметично студио и да отговори на високите очаквания на клиентите си. Залагайки на екип от високо квалифицирани специалисти и съчетавайки козметика и медицина в едно, медико-козметичен център Медея доказва през годините своята класа и професионализъм. В обновения център Медея, който ще разгледате след мъничко, ще откриете решение на всички ваши естетични проблеми. Апарати от последно поколение и квалифицирани специалисти от дерматолози, пластичен хирург, Североизточна България, IPL технология, патентована от американската фирма Lumenis. В Медея може да намерите най-доброто решение не само за вашата красота, но и за вашето здраве. Дерматолозите могат да ви предложат лечение с уникалните и единствени за България системи B-Clear и Clear Light, с LPG, антицелулитни, лечебни и спортни терапии. Вие можете трайно да моделирате вашето тяло. С процедурите пък Lift 6 ще усетите естествения лифтинг ефект върху кожата на вашето лице. Тези разкрасяващи процедури ще бъдат фитнеса за вашата кожа. Квалифицираните козметици в Медея работят с висш клас козметика на Ериксон лаборатория и Певония, подходящи дори и за най-чувствителната кожа, защото са създадени изключително и само с естествени морски и растителни екстракти. Те не съдържат допълнителни аромати и термични масла, а за постигане на вашето душевно равновесие ще се погрижи ароматерапевт с помощта на класически, източни и лечебни масажи и терапии. Дами и господа, за мен е удоволствие да поканя на сцената собственичката на медико-козметичен център Медея, госпожа Нели Тонева. Добър вечер на всички. Много ми е приятно, че тази вечер сте тук с нас на нашето тържество. Това, което Гала ни каза, доста дългичко беше, може би. Ще добавя, че Медея е ориентирана много към нашите клиенти. Затова сме тук в ново помещение. Затова инвестираме непрекъснато в нова техника на световно ниво. Това, което мога да изненадам сега нашите клиенти, още 2 нови апарата, ThermaShape за третиране на целулит на основата на ултразвук, който не иска да си прави липосукция, това е апарата. И съответно ThermaSkin с радиовълни за третиране на лице, шия, деколте и бюст. Благодаря ви, добре дошли и да ви е весело. Госпожо Тонева, ще ви помоля обаче още за мъничко да останете, защото имаме една изненада. И аз искам да поканя при мен на сцената господин Стефан Абаджиев, управител на GCS Global Certification Services. Изненадата каква е, ще разберете от него. Добър вечер на всички, добре дошли. Аз не съм Стефан Абаджиев. Това е другата втора изненада. За съжаление той е в чужбина и не можа лично да връчи една много престижна заслужена награда на госпожа Тонева. Казвам се Георги Стефанов, академик професор, водещ аудитор в Global Certification Services. И аз имам следната изненада за госпожа Тонева. На сертификационният одит, който се проведе съвсем скоро в тази уникална за България и за региона организация. Казвам уникална, защото аз като водещ аудитор в 29 бранша от общо 37 в света съм достатъчно добре запознат с това, което виждам в този център. В него са се сляли в едно традициите на древните науки по красотата с ултрамодерните технологии, бих казал космически технологии. И именно този център успешно защити правото да бъде сертифициран по международните стандарти за качество и управление на качеството ISO 9000. И имам удоволствието изненадващо да връча на госпожа Тонева 2 сертификата на български и на английски език с европейска акредитация, което прави този център не български, не варненски, а международен.
отговарящ на всички изисквания, като в целия свят. Едновременно с това да пожелая на тази прекрасна компания и на нейния невероятен професионален екип много успехи, да са живи и здрави и на добър час! Пожелавам на всички обитатели на този прекрасен Ултрамарин бизнес център много скоро да бъдат също сертифицирани по международните стандарти и да се чувстват като част от света, а не само част от източна Европа. Успех на всички! За мен е удоволствие да ви поканя лично да се уверите в уникалността на комплекс Ултрамарин. Като за целта нашите любезни домакини от Orange Fitness са ни подготвили интересни демонстрации в различните зони на комплекса. В залите на втория етаж ще се демонстрират различни класове за групови занимания. Клас Таево, резистент тренинг, каквото и да значи това, признавам си, че и за мен ще е интересно да видя. Тренажерна зала, където можете да видите уредите, последна линия на Life Fitness, а в кабинетите на медико-козметичен център Медея ще наблюдавате част от процедурите, които ще се предлагат там. Кулминацията на вечерта, не забравяйте, ще бъде точно в 20 часа и 30 минути в зоната около басейна, така че кани всички ви тогава там. Сега ви оставям в компанията на прекрасните момичета около мен. Ще ги познаете по красивите прически, които, разбира се, са дело на коафьорите от фризьорско студио TM Hair Studio.
आजा आजा आजा